Започваме от Стопанска академия. Той не си лош. Чакай. Искам да хванем един поглед на града. Така. Това е академията и стълбите отзад, зад ректората. И ето изненадата. Нов амфитеатър. Гледаш амфитеатъра, пописи Слънчевия часовник. Трябва да там в центъра. О, Слънчев часовник. Също с част от изненадата. Ето го е. Как се чете това нещо? Ами там си има инструкция на Слънчев часовник. Пише. Да станеш по средата явно на къде. Не е точно по средата, в зависимост от месеца заставаш на една от тези тук. Ма забравих как беше и то ти показва колко е часов. Ще види, може да сме някъде тук вече. Не знам. Okay. Аз междувременно продължавам да снимам. Това се казва проект Открита сцена в парк Калето, част 2. Община Свищов. Ето е другата част на открития парк. Още една сцена. И бегал поглед над града. Довиждане.